Незабравеното днес Тиквешко въстание от 1913 година представлява първият масово въоръжен отпор на македонските българи срещу наложената в хода на Балканската война сръбска власт във Вардарска Македония. Дело е на местното население, което е организирано и предвождано от дейци на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация в този район. Названието на това въстание, Тиквешко, е свързано с историко-географската област Тиквеш или Тиквешия, където то е проведено. Областта е разположена в южната част на Вардарска Македония. Обхваща хълмистата Тиквешка котловина, югозападно от Градско, източно и западно от река Вардар, до Вардарската клисура, Демир Капия. Също така обхваща и северната част от платото Витачево и долината на речка Река. На изток Тиквеш граничи с Повърдарието, на юг-югозапад с областта Марioво, на запад с областта Пелагония, на север чрез планината Клепа се отделя от областите Извор и Азот. В книгата си Материали по изучаването на Македония от 1896 г. деецът на ВМРО Георги Петров описва пределите на Тиквешкото поле така: на запад планината Клепа, на юг Дамянската планина, на изток Паяк планина, като през северния край на областта протича река Вардар, а през средата й река Черна в долното си течение. Основни селища и центрове на областта в миналото и днес са Кавадарци и Неготино. На територията на съвременната република Македония техните общини са разположени така. През вековете на турското иго географската област Тиквеш е отделна административна единица. До 17 век е нахия в Струмишка каза. По-късно е самостоятелна каза в състава на Кюстендилския санджак. Според статистиката на Васил Кънчов от 1900 година, в казата Тиквеш живеят общо 47 253 жители, от които 26 575 българи християни, 17 961 българи мюсюлмани, 2076 турци, 535 цигани, 122 власи и 24 арнаути християни. Тоест, числеността на българите в областта по това време общо възлиза на 44 536 души. Спрямо цялостното население на казата, българското мнозинство е повече от значително. Според Иван Михайлов в "Как се бранеше народът в Македония", през 1912 г. числеността на българите възлиза на 42 500, при цялостно население 45 350. Числеността на българо-мухамеданите, която представя, е 19 652. Уточнява, че те са по-мухамеданчени около 150 години по-рано, но са запазили напълно език, обичай и нрави, като турският език е напълно непознат за жените и децата. От посочените данни е ясно, че Тиквеш по това време е един напълно български край. Интересен факт от българското възрожденско минало, свързан с Тиквеш. През 1836 г. местният будител Даскал Камче създава първата българска печатница в Македония, ръчна печатарска преса тип Гутенберг в село Ваташа. По-късно печатницата е затворена по нареждане на гръцкия митрополит и през 1838 г. е пренесена в Солун. В десетилетието преди Балканската война местното население устоява българската си народност. През 1903 г. Кавадарския каймакамин арестува българския архиерейски наместник иеромонах Методи под предлог, че има връзка с ВМРО. Арестувани са и някои по-видни граждани. Веднага след арестите в областта плъзват емисари на гръцката и сръбска пропаганда, обещаващи намаление на данъците, защита от разбойническите зулуми, премахване на ангарията по бейските чифлици и прочие. На по-видните селяни са предлагани пари, ако признаят църковната юрисдикция на гръцката патриаршия. По думите на Иван Михайлов в "Как се бранеше народът в Македония", два врага на българската народност бяха се сдружили, за да подмамят измъчения роб. Бяха си подали ръка гърци и сърби. Същевременно правителствени бирници
бегличи, спахи, цели глутници са били плъзнали из Тиквеш да събират с камшик дъванина за 3 години от селените и да заплашват, че ще изтребят всичко българско. Много прочути разбойници, подкупени от чужди емисари, живо са се раздвижили по селата и явно принуждавали българското население да се отметне от българската си народност. В противен случай ще последва сеч и пожар по жилищата им. Отгоре над всичко и официалната власт публично заела страната на пропагандата. Сам кавадарският Каймакамин през месец юли същата година приготвил стотици екземпляри и разпратил по всички села с копия за заявление, което задължително трябвало да подаде на властта всяко българско село. С това заявление се принуждава населението да се откаже от българската екзархия и да признае гръцката патриаршия. Въпреки натиска, населението не се поддава. След енергични протести пред вилаетското управление в Солун и Цариград, корумпираният Каймакамин е изгонен от Тиквешко и така чуждата пропаганда тук временно е спряна. През 1912 година обаче започват нови и много по-тежки изпитания. В хода на Балканската война сърбите окупират по-голямата част от Вардарска Македония, като фактически показват, че нямат никакво намерение да изпълнят договорните си задължения спрямо България. Освен това, новите завоеватели подлагат на гонения и насилия всичко българско. Същото се случва и в Тиквешко. Още в началото на декември 1912 г. сръбският комендант на Кавадарци събира видните българи и ги уведомява, че българското общинско управление се разпуска и той лично ще управлява града до назначението на 3-членна комисия, като им заявява: "Вие сте стари сърби, българите ви асимилираха. Сега, когато ние сме тук, ще си бъдете отново сърби. Ако не се съобразявате с това, което ви казвам, ще ви избия всички." Съобщава им също, че българските училища ще се закрият и на тяхно място ще се отворят сръбски. Кавадарските първенци тайно донасят на български окръжен управител в Щип и го молят българските власти да се застъпят незабавно за тях. По това време източната част на Македония е под контрола на българските войски. Сърбите прогонват дори всички български свещеници от Тиквешко и на тяхно място довеждат сръбски свещеници. Изгонени са и всички учители и са заменени с сръбски. Тези, които искали да останат, трябвало да отидат на курс в Белград и да изучат сръбски език. Архиерейският наместник Григорий Лазаров е пребит, защото се опитва да причака своя митрополит на железопътната гара в Криволак, а къщата му е съборена. Извършени са и много насилия. Убит един младеж, Александър Видов, който на въпрос сърбин ли е, отговаря отрицателно. Убита е и майката на войводата, Димитър Пинджуров. Изнасилена е Мария Тодорова на втория ден след нейната сватба от един сръбски поручик, Милан Крекович. Зарко Илиев от Ваташа бива пребит. Според съобщение на Григор Варналиев, главен учител в Кавадарци, през януари 1913 Черна ръка, сръбска шовинистическа организация, предприема обезоръжителна акция в Тиквешко и в Неготино. Без да са обезоръжени турците, е предприет щателен обиск на българските къщи, съпроводен с масови насилия и грабежи. Бити са Мише Бакалов, близък на войводата Тодор Стоянов, Доно Мойсов, у когото квартирува струмишкият български владика, Гълъб Горчев и Алексо Сопотчето, който умира от побоя, също и много други жители на Тиквешко. През януари 1913 г. Централният комитет на ВМРО изпраща в Кавадарци члена си Петър Чулев, който провежда тайно събрание в дома на Йовче Шкартов, бащата на Михаил Шкартов, на което е решено незабавно да започне подготовка за въстание. На Дончо Лазаров и Михаил Шкартов е възложено да организират и въоръжат местната милиция. В следващите месеци противоречието между България и съюзниците и Сърбия и Гърция, започнали още в хода на Балканската война, са крайно изострени. Назрява междусъюзническа война. След превземането на Солун, 26 октомври 1912 г., повечето български сили, действали до тогава в югоизточна Македония, са прехвърлени срещу османците в Тракия. На 20 февруари 1913 г., в желанието си да изтласкат останалите български подразделения на север и изток от подстъпите към Солун, гърците атакуват и превземат Нитрита. Убитите и ранените от двете страни са стотици.
До края на април гърците постепенно заемат Съботско, Правища и други селища. Условията за договаряне на демаркационна линия са несполучливи. При опит да пресекат железопътната линия между Сляр и Драма, на 9 и 10 май гръцките войски са разбити в боя при река Ангиста, Драматица. През април 1913 г., когато става ясно, че Сърбия не възнамерява да отстъпи доброволно от Вардарска Македония, главното командване на българската армия разрешава на ВМРО да организира съпротива в тила на сръбските и гръцките войски. През май е сформирана сборната партизанска рота на Македоно-Одринското опълчение, част от която заминава по-късно от Дойран за Костурско. Задействани са разузнавателни, а в последствие и диверсионни чети, координирани от Тодор Александров в Щип. По същото време възобновяват дейността си чети на революционната организация край Костур, Лерин, Битоля, Охрид, Кичево, Скопие, Тетово, Кратово и други райони. Те влизат често в схватки с редовни и нередовни сръбски и гръцки войски. На 13 юни след бой с българска чета, сръбски войски опожаряват Злетово и още няколко села край Щип. На фона на тези събития през април и май 1913 г. ВМРО е готова да вдигне въстание в Тиквешко срещу сръбските окупационни части. На 26 май ръководството на организацията в Кавадарци получава окръжно номер 57 от Централния комитет. Към Тиквешко се придвижват четите на Марко Иванов, Милан Матов, Панайот Карамфилович, Петър Чаулев, Милан Гирлуков и други. На 29 и 30 май е свикано събрание в село Бегнище, на което присъстват 60 души представители на почти всички села в Кавадарска околия. За вдигане на въстание се изказват единодушно всички делегати. Избран е революционен щаб, в който влизат Михаил Шкартов, Лазар Банянски, Христо Михов, Коце Сеизов, Атанас Морджев, Тодор Камчев, Пано Измирлиев, Мео Янев, Тодор Мицев, Глигор Глинин, Евтим Монев, Дончо Лазаров, Васил Саздов, Димитър Пинджуров, Атанас Бошков, Трайчо Трошията, Гошо Голев, Йованче Шошев, Милан Атанасов и Милан Ацев. На 13 юни е свикано второ заседание в село Ваташа, което решава, щом се получи известие, че българските войски тръгват от Щип, Радовиш и Струница, четите и милицията на ВМРО веднага да се вдигнат на повсеместно въстание в Тиквешко, като ударят в гръб сръбските войски, които по това време са се окопали по десния бряг на Вардар и по височините при селата Пепелище и Можанци. На 15 юни 1913, ден преди началото на междусъюзническата война, четата на Дончо Лазаров обаче е открита в село Ваташа и започва сражение. Заедно с четата на Шкартов нападат сръбските войски в Неготино и още същия ден ги прогонват. В селището се установява българско управление. Сръбските власти изпращат войски и турски чети от околните села, но всички техни пристъпи са отблъснати. От Неготино българските въстаници настъпват към Кавадарци, където сърбите успяват да арестуват множество легални дейци на ВМРО. Избухналото въстание хвърля в тревога сръбското върховно военно командване, което изпраща още войски. На 19 юни обаче те са разбити и отстъпват към Велес. Кавадарци е освободен. Над града се развяват български знамена. На 20 юни на тържествено събрание е избрано българско управление, съставено от 12 души от града и околията. На същия ден, 20 юни, настъпва около 30 000 сръбска войска, начело с войводите Василие Тръбич, сърбин, участник в сръбската въоръжена пропаганда в Македония, Йован Бабунски, сърбован, родом от Велешко и други. Въстаниците са подкрепени от пристигналите на 22 юни чети на Христо Чернопеев и Петър Чаулев. Сръбската армия започва да изгаря масово българските села, като селяните бягат към Кавадарци. В палежите участва и турски башибозук. Въстаниците водят ожесточени сражения при височините на село Паликура и от река Черна до река Удамара. Държат позициите си здраво, очаквайки пристигането на българските войски, които са на 15 км от града. На 23 юни чрез Христо Чернопеев
щабът на въстанието отправи апел до българското главно командване да се изпрати по-бързо войска, защото в противен случай населението ще бъде избито от сърбите. Главното командване обаче нарежда на четите да се оттеглят, тъй като българската армия отстъпва на изток. На 24 юни въстаниците напускат организирано позициите си и сръбските войски навлизат в Кавадарци. Цялото градско население и всички бежанци от околните изгорени села бягат към планините. По улиците на града се водят боеве през цялата нощ срещу 25 юни. Рано сутринта и четите и милицията на ВМРО се оттеглят към бегнища. Градът е разграбен и опожарен. Унищожени са над 60 дюкяна и богати български къщи. Заловените 24 българи, които не успяват да избягат, са разстреляни на място. Неготино пострадва още по-тежко. От 800 къщи и дюкяни са изгорени 750. Сръбският комендант в Кавадарци изпраща свещеника Григор Хаджи Йорданов от село Ваташа да съобщи на избягалите да се завърнат по домовете си, тъй като сръбският крал им гарантира живота и имота. На 27 юни щабът на въстанието решава невъоръжените хора да се върнат по домовете си. За 3 дни населението се прибира. Въпреки обещанието на сръбския комендант обаче, над завърналите се започват масови насилия. Веднага започват арести и заловените в първите дни се разстрелват на място. В Моклище са убити 18 души, в Корешница 19, в Рибарци 16. В Кавадарци са арестувани и завързани на колове повече от 150 граждани. Те стояха така 30 часа, пише Григор Варналиев, главен учител на българското училище в Кавадарци. Като не можеха нито да пият дори вода, ако някой не им донесе до устата. Всички бяха избити на 50 метра вън от града. Само на близките на Тасе Бошков бе позволено да го вдигнат и погребат. Другите останаха да лежат в нивата, където бяха убити. Никой не смееше да ги опее, оплаче и свещ да запали. Няколко дни по-късно, на Петровден, 12 юли, всички жители на Кавадарци са принудени да присъстват на молебен за здраве на сръбския крал Петър. Пред събралите се окръжният управител произнася реч, в която заявява: тук в Сърбия може да живее само оня, който е прави сърбин. На следващия ден започва преброяване на населението. Комисиите тръгват от къща на къща и навсякъде питат: ща си? Този път отговорът е удовлетворителен. Преброителите са озадачени. Вие ни лъжете, заявяват те на много места. Така са ви наредили от София. Главният учител в Кавадарци, Григор Варналиев, е повикан от сръбския окръжен управител, който му заявява, че всички български учители и попове са за изколване. В срок от 24 часа те трябва или да се обявят за сърби, или да напуснат родните си места. На 20 юли сръбските власти отново събират българското население на площада в Кавадарци. То е обградено от войска, жандармерия и сръбски четници. В речта си сръбският окръжен управител заявява, че населението на този край от памти века е сръбско, но е било принудено от ВМРО да се българее. Сега вече, когато Сърбия била тук, всички трябвало отново да станат сърби. След това принуждават гражданите да гласуват декларация, с която се отказват от българската си народност и се обявяват за сърби. Въстанието е смазано. Българите във въстаналите селища дават големи човешки и материални жертви. В Кавадарци са убити 363 души, в Неготино 230, в село Ваташа 40. 2700 души са арестувани, инквизирани и затворени. Знамето на тиквешките въстаници е пленено и отнесено в Белград. В горната си част имало надпис «Тиквешки революционен окръг». Под него пишало «Свобода или смърт». В центъра му имало жена, която държи развято българско знаме, стъпила с единия крак върху тялото на убит турски войник. Правено от учителки от Кавадарци, под ръководството на пан Иванов, също учител, родом от Кюстендил. Знамето изгаря при немските бомбардировки над Белград,
през 1941 година. Така приключва този първи организиран опит за отпор срещу сръбските окупатори. Той ще бъде последван от друг такъв през септември същата година – Охридско-Дебърското въстание.